Ето, вече сме в Лифманс. Краси върви напред, понеже няма търпение да е първа. Вижте каква хубава стена от растения са направили на тази сграда. Пивоварната изглежда много стара. На 300 години е. На 300 години е, казва Краси. Hello. Намира се на брега на реката Шелде. Тя ето е там. Ето там в дъното има река. И тук ще ви покажа сега бъчички на дювел, които се продават тук на място, празни. И да, хубави дъбови бъчви, които ни казаха, че струват 90 евро. Всеки от Белгия търчи насам да си пъха по една-две багажника. Ползва ги за декорации, в заведения, барове и за други работи. Така че, знаменца. Кекчета в дъното и така.